ти на карта. Тук ни е малко по-сигурно. Да. То виж колко е дълбоко, те са до мишки. Не става ми идея. Ревете, как сърпаш, бе? Аз не мога. Чакай да допу! Че някой не стъпват. Ти се късиш! Има и пояс, виждам едната там е с пояс. Виждаш ли? Да, с много е солена. Тук е плитко. Да, тук е плитко. Айде, ала. Аз слязах, че съм късичка и стъпвам. Трудно за по-сярна киселина. Виж ли го? Срам. Тихо, че записват. Да. После има доказателства. Айде, стъпай тук, бе. Тук е плит. Ето тук ми. Спокойствие. Къде е плитко? Не. На един камък. Спокойно. Папа, ви кажа, че много години не съм се потапила толкова вода. Нас ме държат жилетки, че отгоре не може да стъпи. Добре, айде. Отгоре стъпи за малко.
Виждаш ли, Мери? Ехо! Ани! Я да видим кой си почива тук. Някои си предремват. Той се нагмуркал. Те стан сега, той са нашите ли са? Абе, нашите са обаче, то са моите са са. А Пешо защо изчезна от... Крис, къде е Пешо? Там при тая с прашките. Стига бе, той беше преди малко във водата. С това го снимах. Чакай, не сме задвижили много. Още сега сякаш вече е добре. Окей. Айде. Деца малко, какво ви вика тук ти баща? Малко слушайте малко. Това е тази улица. Downtown. Да мога му взема задния чува, да ти кажа. Оп, доста къде е. Кое е нашето? Това си яката мизерика. Много бързо душче идваме тук. Да. Да видим какво ще направим. Те ли? Там на Светфара сме наляво. Бачи яката мизерика. Краси, че ме разби. Бачи яката мизерика по едно душче идваме тук. Да по-добре да не са къпи. Да.
Защото като се върнем пак ще трябва да се Ние къдем. може и да паркираме с пътя, да дойдем. На други вариант. Аз безплюсам с пустата тъса. По-добре без колата къде ще. Не. Не, въпрос е дали да си ходим до стаите или направо да дойдем на тук. Идват тия бобучета, де че си купувате сам там на пазара. Ма ни трябва един залез да снимем тази вечер. Това е ферибота. Тук трябва да дойдем всъщност. Да. Да, по тази улица може да се разходи. Много далеко. Той залеза е буквално след не повече от час. Пролента са твърди федъра. Ама те имат и сакове и... И след малко GPS-а пак ще излъжи. Тук минахме през това. През тунела GPS-а Да дава минахме наляво. през тунела. През тунела минах. Давай през тунела. А GPS-а дава наляво някакъв. Yuko na wote na Italia huko. Napiga Italia hapo. Hii timu itakuwa na Mungu. Italia itakufa na Mungu. Swahili. Ehe. Tuone. Nani Italiano na Mzanzibari. Zanzibari. Bulgaria. One touch. One touch. Nikafikiri labda game ngumu. Yaani vipi baba? Пазара. Да те снимам бе, миличък. Просто мамбо-джамбо. Направо е мамбо-джамбо работа. Майко. Какво ви го казват, бе? Айде казвайте по-бързо го правим. Какво ви го водят, човек? Свили? Ехо. Ехо. Скрия. Вече нямаме. Ехо.
ма гледа страшно. Да. Много са яки. Нагоре го дай, тя да се потигне. Ай, дай. Ма първо да го помириш. Тя без да го мирише. No, the small, the biggie, yeah? Example, yeah? Okay. Not too fast. Attention, your finger, right? Okay. The small, the finger. Това има 10 фингърчета. Айде сега, че едно било заминало. Защо е щупена бюрувата? Чакай, Алекс, снимаме се, Алекс. Алекс. Снимаме се. Да, там паднало клон, дърво или какво паднало история, но възстановила са била. Добре ли се? Надълго? Айде снимай. Prison Island. С костенурките. Ай го пак, той е тук. If you need to take picture, can take picture and then to go to see the another. Okay? Yeah. Yeah, here was the slave chamber. Was the place to keep slaves. Slaves here arrive at midnight. They stay here early in the morning to take all slaves to go to the market. Before church was the slave market. It's already sold, you go harbor to find transporter to depend which owner you buy. It's not sold, you be back here for the another day. For this room, you stay slave 75. 75? Yeah, women and children. Slaves, you stay like this, and then you fix chain on the neck. And here down to usually for toilet. Before was the 15 rooms, now just to keep 2 rooms. Because with the many people want to come to see, just take picture and then can go another place, okay? Yeah, if you take pictures, take picture. Минава, президента минава, ево!
Also, when he play, he want to finish my old line with this. To empty or... To make empty. Empty. Yeah, and To also me, Okay. I'm playing to make sure I finish to make Okay. the tempo. When I finish all this, I'm the Като му winner. вземе, значи 2 реда са негови, 2 реда са негови. Като и целта им да му вземе камъчетата. Тия мотористи или те за тях светофара въжи. Не мога, а той тук направо е страшно. Гледай този. Къде е за светлана? Автобуса с, виж горе са продуктите. Рома, давай. Тук. Постигнахте целта. Стигнахме къде е Пирбут? Чакай. Трябва да спрем някъде. Порт, Пореш. Не знам. Пред нашите ли са? Да. Нашите ли са, не знам. Да. Къде трябва да спрем? Аз го казах, че няма къде да паркира.